Baby. Mommy. Good. Baby mama. Baba. Good. Mama. Bot. Бот. Таралеж ли е бот? Да. Кучон. Гули. Къде се е качило кучето? Кучебен. Кучебен. Къде се е качило кучето? Ой. Върху слона. Къде? Главата. На главата, да. Мама. Бовчи. Лъвче, да. А това е хамелеон. Има. Не, хамелеон е. А това? Пич. Пиленце. А това? Аба. Жаба. И тук аба. Там. Къде е била жабата? Къде? Буда. Да, пеперуда. Бубуда. А това какво е? Пач. Не, това е осайки. Да. Дъгал. Папагал, да. И бити. Рибите, да. Буч. Ала. Жаба. И удата. Във водата, да. Писе. Прасе. Чипчи. Чипчи. Птица е това. Да. Какво е това? Иби. Риба и... Иба. Не, я виж какво е това. Бъв. Не, бъв. Мечка е. Да. Мечката е захапала рибата. Да. Какво ще я прави? Ам. Кака. Бимби. Не пингвиничка, това е гълъб. Да. Бакулян. Не.